В последно време забелязвам, че с излизането на последните ми два клипа, някои хора се опитват да ме копират. Слушайте сега. Ако искате да си покажете таланто, бегайте у Half-Life, Five Stars, American Idol или каквото там е. Това тук е шоу за простотия. И за да ви го докажа... Хорхе Кампус се държи за главата, дано да се държи за главата след 10 минути. Боби Михайлов призовава всички богове и свети да бъдат с нас, с България. Това искаме, разбира се, всички българи. Сега настъпва кулминацията, сега настъпва най-важният момент. Всичко друго остава на заден план. Данчо Лечков, Йордан Лечков, плеймейкърът на Хамбургер Спорт Ферайн, застава за топката в своя, може би, дано, о Боже Господи, в своя Лечков. И България е на четвъртфинал на световно първенство! Безапелационно, невероятно точно! Йордан Лечков погреба всички мексикански надежди. Радвайте се, българи! Ало, Осама ли е? Искам един гиро с много чесън. Чекай сега, да от начало. На майка ти... Оро! Любимия ми спорт е голф. Качи се с мен в автобуса, ако искаш микробуса. Качи се с мен до втория етаж, да зърнеш моя пейзаж. Даже ако кажеш, и аз съм секси да докажа, на мъжето мое да покажа. Оня ден пътувах назад по времето. Идва у нас тоя Исак Нютон и ми вика: кой влак дойде? Викам: Перко, я ми се мани от дьоптерите. Оти съм ударил две ръки и съм от друго гравитационно поле. А Нютон един път толкова си прикецал, че измислил формулата: корен от курен върху огнеопорен бурен. Един казан плюс 3 пъти кило захар, 20 кила джибре равно на рекия. Оттам закона гласи: рекия плюс Орлин Горанов равно на оро. Вярвам го Вежди Рашидов, Раши Веждидов и Гриша Ганчев. Аз откраднах 2 печки и един фритюрник и отворих кебапчийница. А дали пък кражбите не водели до нищо хубаво? От реброто на Адам! Алили! Чекай, бре! А я създавах раш от цицата от мадите на един див глиган. Ало, аре, нема нужда, гледай са! Тия от Ауди да ми направят едно Вивалди. Ония ден идва то Руперт Штадлер у нас. Вика да пуим очилата. Шефо на Ауди и ми вика: Ире, ева ни филтър от линейка. Чекай са, Рупи. Карай бангията, я тя погледна. И ми вкарва новата А6-tica. Некъв немец и вика: Дойч хан Шанзелизе, умбрахин штрихен внимавен. Демек да я пазим. Викам: ей, немен, на мамен, путен гъзен, курен корен квадратен, штрихен бахен цомбен, помпен Копенхаген, геген, буген, дреген. Я почнах, се мах по ялнико и скивай са. Бил са откидали 2 жит. Викам: алеле, тулей шлеймо, тука че шлайфваме. И вече почвам да шлайфвам мигачо. И идва той и вика: внимавен, габаритен да не отраскен. Дрискен, трупанген, зъбен. Бег да го отепам. А 5 кила рекия на ден намалява триска да си дочекаш абитуренската. А я ако продам моята каруца, тия от Хаити ще излезат на минус. А това тука е най-смъртоносното оръжие, дето сте виждали. Имало едно време, кога нищо не е имало, освен съпурения сериал Веро. Частието на Гаро, Геро, Перо, Росен и Чесън. Веднъж ми се скина ремък по навръщане от Чипров пред КПП-то. Полицая идва и вика: да, тук
тука накладките, зачите. Ало, я кога съм прил коли и си бил на баща ти тъжаците. Стигнах я на Крико. Целият проблем беше, бех минал през Кравешко лайно. Бехме подгония само диви свине. Едната говореше македонски, другата сръбски, а третата се опитваше да превежда от турски на унгарски. Никаква работа не ни свърши. Викат: и овжия ли си? Мале! Едната като Арица Козуровата, направо ми се скина траву. Там откачих, защото ми беше подарък от бълдъзата за 9 ноември. Това не е празник, ама ми беше подарък. Бой, сръбска музика, бело, ампети, ети, кларинети, цици, курци, потрошени ребра, как се скача от 6 метров бунар, вземи, реконта, там вътре бастуня, пиде стрикоката на баща му и край. Не, молим те, не дей! Абе, той Обама беше сменил изправителния удобно дрен. Там го биеха и му взимаха чорапите всеки ден. Са президент ми стана, а ще управляваш, бре. Такава е системата, уважаеми зрители. За някои наредни пациенти и го турат да управлява държавата. САЩ, абе, бегай, бре. Макдоналд и седено млеко, Кентаки Фрай. Я му тури на барак, грах с место да изкуса и да пие една кръвавица да го прокара, да видиш как си му се сетне говното. Абориген мръсен. Я поварих на жена ми гарнитура от москвич, да си пече чушките на нея. Значи го добре, але! На жена няма да подарим и имитация на траву. Ма това не заслужава да го ебе. Се роди так наморнико и укочи. Кога и потръгне косъм, бам ножо и обуркани за зимата. Значи той не е Свети и не е Валентин. Защо не си до мен сега? Да ме погалиш с ръка и заедно да споделим празните на любовта. Па какви са тия тъпоти? А аз си имам мое стихче. Слушайте са. Защо не си доказания сега? И караш рекията да се пече сама. Ама така е. О, ти си жена. Вземи тази Валентинка и си я набил газа. Братя Грим и Тартан, Робин Кафалиев, Краси Минев, Астрид Линдрен. Виждам моя ден тия двамата педали, къде се шиват по цел ден и чупуй си пращо. Викам, вие тайно си се кетката, оттам идва Кристофър Робин, причи на мастика. Вика, какъв е проблема с жена? Викам, споко, брат, няма проблем. Ме чупух и ова прасе са мой ора. И така с приказните животни на Уолт Дисни стана Бат и Бойо. Яко клани. Викам, това приказни герои били мили. Какво мили? Като завадия ножове, тръби, пушки, пешки, курци, мишки, прашки, пирошки, мале, але. Хероин, кокаин, жасмин, комин, аспирин, неолангин, ефизол, жартиер, гроздобер, на Хулио Инглесиас LSD-то употребявам. Маестро музика. Вие сте с тази сутрешната рубрика образование. Днес на гости в студиото съм аз, а вие сте с мен Гъди Мъди. Или накратко Венко, Илиев, Маринов, Гастрита, Карайванов. Какво трябва да знае всеки първокласник? Първи клас, нема пич, втори, нема пай пич, трети, почваш да ядеш гнетър, четвърти, вече им покарват сицета, мамини убави, пети клас, наркотици, алкохол, комари, това е, шести, хероин, ракия и бриджбел, седми клас, мастика и табла, осми, тук си почивка след матурите. Можеш спокойно да си почешеш мадури. Девети, тук вече некои имат сицета, убави. Десети, чувстваш се голям, ама ти още манечо. 11 клас, вече смело използваш училищната туалетна по-голяма нужда. 12, пич, кнетел, сета, наркотици, цици, алкохол, комар, хероин, ракия, бриджбел, мастика, табла, матури, мадури, малки курци, големи курци, средно големи курци. Грешния кенеф не работи. Това е. Рибни обуквара за смешници. Ми го показваш този педал. Едвард, вампир ми бил. Абре, Селандур, слушай са. От днеска и аз съм вампир. Се пречукам вуци. Дека са вуци. Ау, мърня кучища тук. Хари Потър. Покука дето бачка на тег за чорапи. Бащо мами, бре. Ари, ли ти? Какъв е този прът, дето ми го размахваш по филмите? Магии и правило. Бастун, експелиармус, алфуего, сомбрерос, ферос, чирос, клати глава, клати хинал си пръчка от леската за блоко и се мисли за големата работа. Наркоман шибан. А па това Дъмбълдор какъв ги играе там, то дебел мустакат, да не казвам какво. Ми си правя як. Малка му пенсията и одия си играе с децата. Той до Хогвартс, го къде? Ще ви спотложим краката, букуци. Магиосници, ма какви магиосници? Те го магиоснико. Зъбен камък, пъпки по росло, плака, гримира, порочна линия, шлайфа, реди паркет, всичко прави. Снейп и тебе чети.
Срещу я такъв. Отивам оня ден с 100 Оптимус си е. Homo sapiens ли е? На бич парти за робот. Идва келърчето и вика, искам 2 коктейла, водна помпа. За момичето един гайчен ключ по турски. 2 пъти шарнир, допълнително грес. За коктейлите дай по една чистачка. Идва група пияни москвичи. Я тръгнах да бегам. Викам, аре бре гей, то господин правим застарало едно дърво се подпрел и вика, не можем. Оти бре, нали си машинист, оти ми се струши съединител, вика. Оттам бутнах на ръчна, от тръгна надоле по баиро, от страх почти дългите и доле се заби му един бор. От газово изпадна някакъв бел чаршаф. Викам, що е това бре, куре? Вика, това е моята въздушна възглавница Бастун. И оттам като почна. With the Allspark gone, we cannot return life to our planet. And fate has yielded its reward. A new world to call home. Запа аватар. И то всичко тръгна от Фродо Бегинс с големите уши. Властелино, а после и пръстените. Но вика, само пръстен трябва да го отнесеме на Гандалф. Идат пияници, но като отидат до Гандалф, он му обелея мъдите. Нищо не става от кино. Може ли да карате човек от толкова време да чека на студо? Па он е стар. Малко му трябва да се просере. Па пусни му един СМС. Така, че закъснееме. Насам му дойде. Аз съм се напил, а 18-ката още нема. Иде това е. Тоя Вейдър, водещи фритюрник. Къде тръгна да се бие с лазърче от събор? Ми размахва тази светеща гега по цел ден. Да оди да брули орехи с нея. Овчар, деба и наркоман шибан. А той е Индиана Джонс. Ама що е видел този живот? Може ли цел живот да се дуелираш с маймуни? Малка му е заплатата на човек. Лови глави, троша, стреля, майко! Как му сте му дали пистоли на това момче? Вижте го, че не е добре. Майка му е кърмила с рекия. И храма на облечените, и салама на облечените. Аре пали, Индиана, умията се завръща. Па се завърна 6 пъти вече. Би му мамата, Индиана, нищо не правиш. Стига срал погробници се да застегни и оди завърши. Те бъркаш у живота на Тутанкамон, не мога да разберем. Бива фараон, прасали са му черепо, това е. Чето няма пари, осте го. Вашите няма да се издържат цел живот, Тия 7 козлета ева ти пувери. От то хероин белите са се изпъпчили. Да те гад, да напишеш приказка за те. И пак тя, двамата балници, нещо пусти пражи. Викам, кажи бре гризли. Вика, за мен е 5 кила джибре, а за прасето нищо. Он е закослал. Ленчикяр, егоист. Скъпи влюбени, полюбени, изгубени, избегали, клекнали, легнали, дриснали и нали. Ромео и Жулиета са пълна боза. Тоя доле само и пее под гърсониера. А тая горе кой знае, че е заапала. О, Ромео, как ли пане? Ще ти мръзнем там да се правим на Хамлет. Оли го френд, Ромео, пани се стегни, Ромео. Събеди си там карамфилите и чаршафите и се прибери да си изкъпеш. Оня ден звъним на Питър Парк, нали по документи е паяк. Вика, Пепка, трябва да оплетеш по един пуловер. Вика, не мога. Залепил съм се за един тротуар и стискам. Оти ми се селе като на куче. Викам, ма редко ли е? Вика, не, ама е блажно и не го усещам като излезне. Ма какъв финал, бре? Начало. Ало, осама ли е? С много често. Чекай за да от начало.